навечерието на празниците, засилени проверки за опасни подаръци, за поредната кампания под надслов «Коледата безопасна», разказва Ивомира Пехливанова. Здравейте! Пазаруването на коледни подаръци трябва да става с повишено внимание, особено когато избираме подарък за най-малките. От началото на месец декември са били проверени близо 200 магазина за детски играчки в страната. В редица от тях са открити опасни за здравето на децата стоки. Става въпрос за играчки, удрящи ток, запалки с анимирани герои, както и детски дрешки с множество връзки и копчета, които лесно могат да бъдат погълнати от детето. След близо час прекаран в магазина за играчки, Йорданка вече е избрала какво да сложи за двете си деца по телхата. Една кола, нещо, което смятам, че е подходящо за него в момента. И едно интерактивно животинче. Избира играчките си след внимателно прочитане на инструкциите. Етикетът на български език е задължителен. На него трябва да пише произходът и материалите, от които е направена играчката. Не всички обаче четат. Честно казвам, дори не съм се интересувала от това, от какви материали са, каквото си харесва, това е купувам. Проверяващите съветват да сме особено внимателни, купувайки така наречените пеещи играчки. Устройството, което издава звук, да е достатъчно добре закрепено и да не може да се отделя лесно, защото то е изключително малко и лесно може да попадне в устата на дете. Само за последния месец от пазара са изтеглени 6 вида опасни стоки. Сред тях са запалки, играчки, имитиращи плодове и дървени пъзели. Въпреки ясните инструкции за производство, детските дрехи също са сред стоките, които проверяващите изтеглят от пазара. Има стандарт, който определя точния размер на връзките около шията, около кръста, както и поставени дребни частици върху и апликации върху самите детски дрешки, които много лесно биха могли да бъдат откъснати и детето би могло да ги погълне. Обект на проверка са и щандовете с пиротехника. Проблем, например, могат да бъдат свещите за торта тип фонтан. При горението върху тортата отделят вредни химични елементи, които попадат по тортата и после се консумират. Шумните рекламни кампании с намаления често са капан. Това установи проверката и в този магазин. Върху част от стоките е посочена само старата цена и процентът на намалението, но не и новата цена.